че с докладите и изказванията по време на днешната конференция, за която благодаря сърдечно на съорганизаторите, Форум България, Русия и Отечествения съюз, за пореден път ще го докажем. Сърдечно благодаря на всички, които се отзоваха на нашата покана, специално на уважаваната от всички ни госпожа посланник на Руската федерация у нас за съпричастността и към мероприятията, към събитията, организирани от нас във връзка с тази паметна годишнина. И присъствието и на тържественото събрание концерт преди няколко дни, и уважението, с което се отнесе, като изпрати представител на митинга поклонение на братската могила онзи ден, и участието и в днешната научна конференция. Сърдечно благодаря и на всички, които днес ще изнесат основните доклади и изказвания. Това са наши учени, историци, общественици, съпричастни на левите и антифашистски идеи и ценности. Нека само да кажа, че на 9 септември лъжи-демократите у нас се опитват да отрекат и общонационалния характер на 9 септември. Че 9 септември е бил дело само на комунистическата партия. Това също според мен е невярно. Доколкото фашизма бе опасност за цялата ни нация, борбата срещу него бе общонационална задача, поради което в тази борба се включиха всички действителни патриоти, комунисти, земеделци, социал-демократи, свенари, радикали, буржуазни демократи, безпартийни. И тук също ще използвам случая да благодаря на всички наши коалиционни партньори от Обединената левица, които се озоваха на нашата покана да вземат участие в нашата конференция. Вярно е, че Комунистическата партия бе водеща сила в борбата срещу фашизма. Тя даде и най-много жертви в тази борба. Но това обстоятелство не отнема общонационалния характер на победата на 9 септември. Ще спра до тук,